Кой ти е виновен, бе? Можеш ли да се сготвиш, да си направиш да ядеш, можеш ли? Чудори, да си направиш да ядеш, можеш ли? А? Вижда? И пак снима. Не бе, не снимам, бе, Ела видиш. Не снимам. Можеш ли да си направиш да ядеш, да питам? Да си сготвиш, можеш ли храна? Я покажи той с... Тъй правиш ли тъй? А? Я, покажи. Ела тук, че там не се виждаш, бе.